Какво е това в краката ти, бе, човек? Я да видя, какво откачаш? Остава тук, хора. Дойдоха. Дойдеха под лодката. Сега да ви кажа, пак със сумето тръгваме за риба, тръгваме на морски рилов, само че не към Гърция. Този път си тръгваме към нашото море, отиваме за паламуди и за лефери. Има някакъв прозорец от 3-4 дена, да видим какво ще се случи. Да видим какво става. Тук е като някои са в бокс. Ето. Чичко е боксер. Айде, изтърва момента за апартамента, бе, човече. Еми, като има паламуди, па трябва да се ловят паламуди. Тук влеземе, излезе един вятър. Тук казват ни на маслен нос и ние на маслен нос. Загубихме малко време. Ама... Да? Двойка с кул. Чичи, готов ли си? Да. А на твоята система ще кълват ли, батко? Според мен няма. Хайде бе, професоре, гледай там отправени. А да ви кажа, няма никакво значение, чичко, на какво, защото той не съм опримам, че тя вода. Мисли някакви схеми, ама те така поплетаха тия схеми, че е. А така, паламуди, паламуди. Съм някакво дърво съм намичал. О, живо дърво! Те снима отдавна. Снима ли, брат? О, четворка с пътя. Четворка да е? Четворка. Оме! Не е по-майка да бъде. Чакай сега, ще да помагам. Явно на плитки воблериска тук.
единия е Бабанги, да. Има и един на Лелят и Мария. Е, чак така кратения не съм си представил, че мога да има. 100 лодки една върху друга, всеки кара на къде опадне и кълвате ни огромни паламуди по един, по два, по три, по четири, до пет на един път. Невероятна кратения. Опа, готов съм. Чакай да ви говоря, чакай да ви чакай. Дръж. Е, дръж, ама те почна много се натовари. Не мога да почер, чакай. Товари, товари. Товари, товари, чакай. Айде, стига на мале. Айде, понете си тунка да натъкваме. Ей, то чичко голям, голям. Лако, лако. Голям. Вика, много кълват рибите, дайте да се махаме. Е, така му е така. Много кълват, дайте да се махаме. Добре. Ма вика, да фанем още 10. Набързо. Долу. 4,50. Кристалчето. Товари, товари! Колко взе? Петичка? Не, знам ли, то голяма кратения това. Иди и пръчката на горе. Напрегат толкова много, напрегат не само паламудите, като се закачат, а това е приемливо. Това филм може се казва Паламуди по касапски. И е нормално, защото ние сме с касапин флот. Е, има един отпред. Касап от Плевен. Е, така. Всичко. Мезета, цухи. Всичко се обезкостява. Да, му е малко една главница. Къде имаш, прави втора. Иска да е за кой всички прасета в държава. Че да видите за кой говоря, его е. Ей, Пленинския касап. Здравейте. Много мача. Капитано. Кефи ли е те копена този рибо? Направо съм вдъхновен от тук. Това е, че тук имаме танца на саби. От Хачатурян. Чакайте да ви покажа. Какво става тук? Ето. Ами,
Ами, истината е, че днеска наистина малко е кретенски тук риболова. Всичките лодки са събрани на куп, обаче риболова на Паламут върви доста по-успешно от вчера. Излезна са силен северен вятър и тук сме в завета на масленост. Влачиме на 4,50 воблери, отгоре с октопочета и взимат рибите гол след гол. Чакай сега, че целият съм се купчал. Господ здраве да ви дава и на вас и на вашата господа. Как сте, как сте, господин? Ада нови! Айде, вади я тая чушка. Ето ти скис. Здравейте, господа. Айде, давай в чушка. Айде, дай. Направо в кланицата. Кой ти каза да сходиш по езерит? Ай, бил пратачи тук, господин Белотовски. Слагай тази, че ги убиш. Браво, браво, господин. Ето, давайте. Операционната маса. Ей, и хората си хващат. Айде, свърши лентата. Ето, предаваме. Че е танца? Това е кладница, какво това чудо? Това е въпреса. Това е приморския филиал. Ето какво става? Колко са? Идохме навътре на вчерашното място. Паламудите ги има, лодките ги няма. Е така е най-добре. Сега па няма никого около нас. А най-хубаво е да се ловят риби, когато няма никого около тебе, няма кой ти пречи. Сложих 6 метров воблер, един розов блескач на Йозури. Кристал минал. Идва един герлян. Е, само два са. А, така. Ей, първите два. Си продължава римова, регулярно си кълват ту наляво, ту надясно ти дела, успоредно караме тук на ръба, условния ръб на причината. Първо на Динко му кълват, след това приклата аз около неговите, вземем и на мен. И е така, с един стар воблер съм и съм уръждя с един тройка и тук ми се откача някоя риба, ама той без това прекалих нещо малко. Това много див, бе. Я да го дигнем на гърди. Ето. На маслено за паламури. Ето такива паламури.
Е, тук е пералните на Динко. Ти ще го стануваш това воблер? Не, не е подарък, а е бартер. Бартер не, подарък. За туристичен. Не, за една халучка. Как ме мисли от това туристически? Туристически салон. Хората в Бургас, че не познаш един маслен нос. Ето ти ги лови. Литровки. Добре. Не, сега ще се закачи на моя въбър. Да, сега хванахме достатъчно риба. Планираме да излезнем, да вземем акумулаторите, да сложим минкотата, електрическия двигател и тогава да се отдадем при вечер на риболов на лефер от ръка. Дали ще имаме успех или не, те първо предстои да разберем. Ей, на здраве! Да. Чакай да го снимаме цара на паламуите, как издригна. Това не мога само да се кара. Спира я. Няма вече за къде. Одиночко? Да. Приключихме с риболова на паламут, още ранния следобяд. Доста риби хванахме и наистина не си струва. Сега на зале слънце дойдохме на рифа на Китен да изчакаме да се качат макар и редките лефери. Вчера имахме така шанса да хванем 10 на броя. Няколко хубави лефера, няколко кандидат лефери и няколко чернокопа. За съжаление обаче, преди самото стъмване се идват тук рибите, преди това ги няма явно, седат някъде по-дълбокото. И сега, понеже има много паламуди, никой не се напъва да ги търси тия лефери през деня, когато кълват паламудите. Но като си има предвид, че нахакахме една чанта с паламуди, утре сигурно ще отделиме малко повече време на леферите, на това да ги намерим къде са, тъй като на местата, на които ловихме миналата година, на пролет, юни месец, сега ги няма рибите там. Явно на есен и на пролет имат различни, как да кажа, предпочитания в избора на места. Явно се хранят по различен начин. Другото любопитно нещо е, че водата изключително много е стинала горе на север. И преди 3 седмици някъде имаше една страшно силна провеза с ураганен западен вятър. Изкорени даже сумати масиви с лузя на Поморие и нанесе доста щети на север в Бургас, разбира се. Но така се завъртя водата, че е изтинала там до 7, 10, 12 градуса, макар и за няколко дни. И леферите си били къмшика и голяма част от паламудите. Сега на юг, тук от Поморие надолу на юг има риби, има много паламуди и по някой друг лефер. Дребни, едри, средни и всякакви мешани, но за съжаление се показват само по тъмно. Сутрин ги няма също и на развиделяване ги няма. Така че утре и други ден дават много хубаво време и се надявам така да имаме шанса да половим от тези толкова трудни капризни риби. И понеже ни предстои такъв риболов и заради това
старейшината набира сили и реши да похърка в сумливния момент. Но за сметка на това, Динко хака с една халука. Вчера, между другото, много интересно, че точно на тия халуки, малките, противно на моите така разбирания, свършиха страхотна работа, къл вече ги гол след гол тях. Докато на повърхностните примамки или нищо не се случи, или по едно, две, три завъртания, една случайна риба и то малка. Две от лодките на наши приятели, които бяха наоколо, с по една риба, ние фанахме с Динко сигурно 10-12, а изтървахме сигурно 15-20. Така че ден с ден не си прилича, да видим днеска тази вечер каква ще е спрямо предната. Първия лефер. Чернопол. Ма пак. Еми, мисля, че за начало днеска си стана един направо приличен риво. Фанахме така колкото за вечеря, защото тук сме с един не случайен човек Динко и на него като му се отвори апетита, не е ясно тук дали ще стигнем тия риви. Не се смей, не е смешно въобще. Не ми е мяко мисло да пие. Има и паламутче някое, има и леферче. Ето на който, каквото иска от сърце. Абе, имаш два варианта. Да. Ето. Са естествено, паламудите са повече. Така към 2 часа влезнахме, после дух на много силен вятър, обаче в крайна сметка стана едно много хубаво начало. Тук сме в компанията на риболовен клуб приятели. Еге, къде са, мога да видите тук. На здраве! От клуб приятели! Живи и здрави! От, директно от сомовете и белите риби на Искара, право тук на топличко, на завет, на лефери и на паламуди. Играта предстоите първо. Тут... Не е такова, бе. Не е нещо сложно, бе. Не е нещо сложно това, бе. Въпросът е да му оставиш рагу. Да. Да има и там мехце. Да видя един куснощи каква на ръгото е. Направо се разрева. Ето. Да. И ето, ръгото към 1 см. Това малко повече се пече. После, сега. Ма не казваш нищо за специалната сол. Специалната сол е българска. От кое езеро беше? Атанасовското е. Взимаш едра сол, мели си е. Да. С машинката. И ако имаш кръвно, след двумесечна консумация, спада. Кръвното спада без проблем. Да пиеш лекарство. Но, така, а червеното вино трябва ли го спирам или по-малко? Не. Червеното вино трябва да се консумира всеки ден. Всеки ден да се без да се прекаля. Да. Смярка. Да. Това е тежко дума. Това не е... Не е вино от памет. От памет. Нали? Друго си е мерло. Да. Thank you.
беше за гарнитура. Ето как се случва нещата. Чакай сега да видим крайния резултат е тук. За какво се трудихме, бабко? Няма повече, чакай. Няма. Ох, са сузоли, бе, и вече нямаше салата. Бе, малко пълмутка се получил. Обаче гледай го, бе, то е сърф енд търф, гледай. Това е месар. Аз съм на предястие първо. Първо предястие пържолка, укрепетена вратна. Да. Смърт и после почна пълмуди. Абе, диетично се храним, не мога да се отрече. Абсолютно. И я скарат това. Другата порция. Тлъстия, дебелия, уникатно. Кажи сега, коя е по-вкусна риба? Гръцкия лефер или българския паламут? Но вчера това имаше дребосъци и беха тричави. А това? Докато то тлъстия е... Всичко клъсто в този живот е хубаво, не знаете от мен. Клъсто или клъсто? Клъсто, клъсто... От клъстър? От клъстър, различно, да. Е хубаво. Не, и така клъста салатка тук, рови срещу така. Мами не сладко. Не пие иначе бира, не? Да, вземи абсолютно. Поне не, не е много газирана. Поне е Шофенхофен. Айде, на здраве. Айде, господа. Айде, ето айде, финал. Зрители, живи и здрави всички са. Така, като няма кой ден, се фане по паламут и така. Айде.